Ей, айде сега. Хайде малко по-така, брат. Айде сега, само виж, свия, ма няма кирия. Come on, И може би като слушаш това, ще ти става малко гузно. Пише го както кръстникът е написан от Марио Пузо. Живота ми е сиртаки, танцуваме пия узо. Първо почва леко бавно, после става много бързо. Кратък път до щастието няма. Знай, бях дете, което си играй. Обаче играчките остави, за да върви напред е дръж. Стремя се да съм мъж и на всички глупости в живота си да кажа къш. Сълзи да роня като дъжд. Правя го веднъж, не се оливам в преване. С наркотиците и игране слагам край, граница. На тебе не пускам баница, мисли нося в раница. И смятам да ви ги дам, защото най-гадно е в днешни дни да останеш сам. Ама аз знам, че ако споделя какво мисля, оставам с вас и ще плащам много повече от неизпушения ти бас. Преди да го изпуши, замисли са. Ай сега опъни и напрей разликата как е ся и как преди. И не предпочиташ ли мисълта ти свободна да лети, необременена от химия или тъпите треви, дето си даваш за тях абсолютно всички пари. Ако се чувстваш, че е време, просто ще кажи спри. Ако не, продължавай, докато не ти омръзне. Само внимавай, някой ден мозъкът ти да не замръзне. Няма отърване, мислиш, че си първи, ама не. От добро момче с бъдеш ставаш леко атлет на вет, а преди имаше силует на добре развит човек. Сега си просто на зомби, поредния портрет. Викаш музика на касет и мислиш войната за мен. О, шит, не дей ми ги разбра на мен и тия. Чувствал си тая музика, ела да ти го набия. Чуваш ли ми думите? Това е послание на хартия, а не някакви звуци, дето не мога в речника да ги открия. Думите ми мачкат звуците ти, като ютия. Главата напълнира, всички ти шива разбира. Няма кирия, батко. Ей, това е музика, чуваш ли отзади, пиянцето, база, бам, ритъм, ау, ще изям. Скиваш да върхва такъв инструментален, бре. А ви какво ми съм цъкат и соня,